Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Cluster Truck и продължаваме. Няма да довърша онова хелоуинско ниво, понеже беше твърде трудно. И продължаваме с четвърти уърлд, който е лазерния уърлд. Така, да видим първото ниво дали ще бъде толкова трудно, колкото очаквам. Оле боже, оле боже. Ninja style! So close! Добре. О, това е толкова яко! Ху, направих го. С малко проблеми, но го направих. Далей! Са пак, какво е това, бе? Три. Оу. Две. Едно. Добре. Две. Едно. Три. Две. Фак. Раз и дам зор! Добре, направи го от втория път. Можеш от първия, ама... Какво да се прави? Не може всичко от първия път да става. Браво! Бавния кадър ми помага малко. Е, достигнахме нашия гол, браво! От 5-6 опит, направо евала. Леле, мале! О, не. Тук без бавен кадър нямам идея как ще го направя. А, ето така, бе. Ху! От първия път! Ейс! Браво, получих много точки за това. Леле! Леле! А тук нямам много нужда от бавен кадър. Ох, ама това е хипнотизиращо! Втори ейс подред! Е, това е. Само така... Ааа, фак, тук ми реже рамото. Тъпа програма. Ох, това камел нещо кривна. Сериозно. По този лесен начин умрях. Тук... Ааа! Те били много, бе! Тъкно си казах, е това е бати лесното. А, не, само едно е било, бе. Ох, искам бих си бавния кадър. Е, защо спря, бе, чиче? Ужас! Хе-хе-хе. Тук направо си направих подигравка, ама... Какво да се прави? Next level, please! Седмия, хе! Това го минах бързо-бързо. О! Ама тука... Става малко по-хард като гледам. Оле боже, оле боже! Накосам. Дали ще го направя от първи път? Това възможно ли е? Ейс! 1000 точки отгоре, а така. Колко старах 18 000, добре. Скоро ще имам точки да си закупя още едно ново абилити. А тук е лесно. Само да не си направя подигравка с него и да фейлма жестоко. Така че не трябва да подценяваме абсолютно нищо. Изи, добре. Това е май трети ейс на това левел. Евала. 20 000 точки. Оле. О, добре! Да не рискуваме. Направихме го. Малко точки получих, но... Оле! Е, тука сега... На последния левел ще си... Бере лайката, сигурен съм. О, боже, какво става? Какво е това тотално разместване? Сериозно в дискотека, бе! Holy shit! Добре, аз на къде трябва да вървя? Леле! Катастрофа! Гола ми е натам! Стой! Уу! 10-ти левел! Браво, пичове! Минахме този уърлд изключително лесно и не ми отне никак много време. Съжалявам за което, обаче ще трябва до тук да приключвам с клипа, понеже знаете, минавам по един уърлд на клип. Така че
Следващия път ни чака старинният пети ларот и то като гледам, това е последния. Няма нататък или трябва ми се отключат като ги мина, нямам никаква идея. Но след тях хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, може да го хареса, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден. Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!